Приятели, здравейте! В днешния епизод на Търговски умения ще отговорим на въпроса как да се подготвя за среща с клиент. Много хубав въпрос, много интересен. Всъщност това е нещо доста важно, подготовката при среща с клиент, и всъщност често се засяга, поне аз като съм бил на различни обучения, това се говори, но не винаги така е детайлно и конкретно. И сега ще се опитам днес да кажа примерно няколко неща, не знам колко ще стана, 3, 4, 5, които може да направите при среща с клиент, които съм абсолютно сигурен, че ще ви накарат да се почувствате по-уверени и ще повишат статистически доста шанса за сделка. Но преди да продължим, ударете им палец на това видео, абонирайте се за канала и напишете коментар подготовка за среща с клиент. Много ви благодаря, това помага на канала да се развива. И Цецо Радушев ми е много благодарен, когато не забравям да ги казвам тия работи. Едно от най-важните неща, преди да отидете на среща с клиент, е да направите анализ на информацията до момента, ако имате такава. Защото ако срещате първа среща с клиент или някакво оговаряне за първа среща с клиента, естествено, може би няма да имате много информация, но пак може да имате някаква, зависи дали е препоръка и така нататък. Тоест, сядате и преглеждате какво имате до момента. Ако е чисто нов клиент, откъде е дошъл контакта, каква е някой от препорък, каква е темата на препоръката, от някаква база данни, от някоя фирма, тая фирма с какво се занимава, кой е потребил евентуално в тая фирма човека и така нататък. Ако е ваш стар клиент, преглеждате си в CRM или там както работите неговото клиентско досие, какво до момента, какви стъпки сте правили до момента с него, той как е реагирал, ако някакви сделки са се случвали, какви са били тия сделки и така нататък. Ако имате записи на предни разговори, например, ще може да ги прослушате на тия разговори. Ако среща ви е важна, така от записа не ви стана напълно ясно, нали, примерно, какво точно се е случило или какво точно да направите, може да направите субтитри на разговора. Да влезете в дълбочина с това кой е клиента. Това е нещо много полезно, винаги преди среща. След това на второ място, не по важност, не ги изброявам по важност, като второ, задължително трябва да си подготвите скрипт, ако нямате. Значи, приятели, на срещи неподготвени не трябва да се ходи. Съответно, ако сте по-начинаещ търговец, скрипта ви трябва да е много прецизен. Ама много детайлен и прецизен. До точките и запетайките, кога правите паузи, всички неща да ги включва, там включително такива здравейте, как сте, всякакви неща. Защото човек ги забравя. Когато е по-неопитен, той забравя структурата на разговора, забравя, че трябва да е учтив, да е възпитан, да спазва определена последователност на цикъла на покупка и цикъла на продажба, да наблюдава за цикъла на покупка от страна на клиента, къде се намира и да съответно да внимава той как се движи по собствения цикъл на продажба и да ги синхронизира. Това е много трудно за начинаещи търговци, да го правите така от воле. Затова е супер важно да имате детайлно разписан скрипт. Как се прави скрипт и въобще как на целият процес търговци се организира, заповядайте в нашия курс по търговски умения. Мисля, че ще бъде много полезен. Моля колегите да оставят линк в описанието. Както знаете, няма какво да загубите. Ако случайно курса не ви върши някаква работа, до 30 дни след края на курса може да си вземете на 100% парите. Имайте предвид, че повече наши курсисти, които изкарват курса и прилагат 10-15% от него, се повишават между 100 и 300% оборота в рамките на една година. И това не е шега. Има такива, които наскоро за един такъв случай си говорихме, наш клиент, който живее в Чехия, българин, има бизнес там, който не е успял да постигне такова увеличение, но както той самия споделя, причината е, че просто не е успял да предложи почти нищо от курса. Иначе е много доволен от курса. Показателно, че не си е поискал парите обратно. Това, което означава, че във всеки момент той може да ползва наш консултант, защото ние не просто продаваме курсове, ние се стараем хората да внедрят знанията. Всеки наш курсист има консултант, който е с него, помага му да внедри нещата. Всеки наш курсист има право, след като веднъж се е записал на даден курс, безплатно да го кара колкото пъти иска, точно с тази цел. Не просто някакъв курс и айде, ами дългосрочно искаме да работим с клиенти си, а за да работим дългосрочно, те трябва да са успешни. Така, край на сховата. Сега, т.е. трябва да имате детайлно разписан скрипт. Освен детайлно, защо е важно да имате скрипт? Първо да не пропуснете нещо съществено, второ, за да имате тая логическа последователност да прекарате човека през неговия цикъл на покупка правилно. Трето нещо, важно е да имате предварително дефинирани въпроси, които да му зададете. Винаги има такива. Дали ще са тип служебни въпроси, т.е. някакви
неща, всеки ваш клиент или потенциален клиент бихте могли да питате. Примерно, ако това има значение за да може да му направите по-адекватно конкретно предложение, това може да бъдат на колко години, от кой град е, дали е семейен, колко има ли деца, колко деца има, каква му е професията, какво му е нивото на доходи и така. Това е възможно да бъдат, нали, съответно такива въпроси предварително дефинирани, така наречени служебни въпроси, които са горе-долу еднакви за всеки клиент, могат да бъдат и конкретни въпроси за конкретния човек. Особено ако това не е първа среща, а поредна среща. Имало и преди комуникация. Особено пък, ако имало сделки, тогава аз задължително не със сигурност вече познаваме горе-долу клиента. Когато имаме предварително дефинирани въпроси, разговорът че е по-лесно и по-трудно се отклоняваме от целта на срещата. И тук идваме до четвъртото. Много е важно, отивайки на среща с клиент, каква точно е нашата цел. Трябва да знаем каква е цел. И сега, на такъв шаблонен отговор е много ясно, ние сме търговци, каква може да е целта да му продадем. Това не е вярно. Не във всяка среща целта е да се продаде. И дори в срещи, в които по принцип има и цел да се продаде, това много рядко е първата цел. Много е важно да знаем какви са целите на тази среща и каква е тяхната последователност. Примерно, ако отиваме на първа среща за конкретно предложение, т.е. планираме да предложим продукт на клиента, много рядко тази среща, основната цел е продажа. Много често първата цел на тази среща е да установим нуждата на клиента. И след това идва целта евентуално да му продадем. Защото ние при установим нуждата на клиента няма как да знаем какво да му продадем. Разбирате ли? Да, така че, давам ви пример просто. Също така, много често, след като установим нуждата на клиента и преди да тръгнем да му продаваме, има една друга цел, която често трябва да се изпълни, и това е целта да установим каква е целта на клиента. Защото нужда и цел са различни неща. Примерно, аз може да имам нужда да увелича капитала, с който разполагам, за да си изуча децата, защото само увеличение на капитала не може да е цел само по себе си, не може да е нужда само по себе си, и имам нужда да си увелича капитала, за да речем отгледам или изуча децата, и това е нужда. Целта вече е с колко искам да го увелича и за какъв период от време. Това вече е целта. Първо искам двойно за 5 години, да речем. Разбирате ли? Така, това е много интересно, нали? И съответно, това трябва да се наблюдава. Тоест, като отивайки на среща, каква е целта? Примерно, когато отивате, да речем, за оговаряне на среща, да звъните по телефона, това е вид среща с клиент. Сега там целта очевидно не е продажбата, очевидно целта е да се оговори среща. И това съм го наблюдавал, как хората се бъркат, такива, които ги обучаваме ние. Той тръгва да оговаря среща, понякога целта му е да продаде. И то става много плитане, а пък също човек трябва много ясно да знае какво точно иска да постигне от този разговор, за да може да го постигне в крайна сметка. Да се подготви добре и да го проведе така, че да се постигне тази цел. Така че това е четвъртото. Много е важно да имате ясно дефинирана цел. Може да се разпишете, да не забравите пред вас по време на разговора. И така нататък. И пето нещо, с това ще спрем, мисля, че добре се получава. Не знам, ако се получава добре, ударете им палец на видеото, напишете коментар. Получава се много добре това видео. Петото нещо е да създадете за себе си преди и след срещата атмосфера на покупка. Какво значи това? Това много работи. Обикновено търговеца, отивайки на среща с клиент, често е малко напрегнат, а понякога дори притеснен, а пък в някои случаи даже оплашен. Това че зависи колко по-начинаещите търговци са по-често са оплашени. Съответно по-опитните по-рядко са оплашени, но понякога са притеснени, а опитните търговци по-рядко са притеснени, но често са напрегнати. Дори опитните. Такова е. И съответно причината за това напрежение, притеснение или оплаха всъщност в корена си, това може да дължи на много фактори, но в корена си се дължи на едно такова очакване, че сделката ще стане. То може да е финно, нали, но го има там някъде, едно очакване, че сделката ще стане. И това всъщност очакване, защото очакванията, приятели, водят до разочарование. Не знам да се чули. Както обещанията, водят до нарушени обещания. И това са такива принципи в живота, които важат и в търговията. Съответно, ако успеете да нямате очаквания по време на срещата, всъщност
ще ви се получи най-добре, защото тогава няма да го има това напрежение. Аз затова го наричам така, да си направите сам на себе си атмосфера на покупка, нали, защото все едно да си продадете на себе си идеята, че каквото и да се случи, всичко ще е наред. И то може да има различни начини това да го направите. Аз, примерно, често правя, си казвам нещо преди и след срещата. Точно такова казвам, виж, преди да вляза в срещата си казвам, добре, сега нека да се случи това, което е най-добре за всички. Тоест, старая се да приема, че какъвто и да е резултата, и да, и не, и не знам, и така нататък, всъщност той ще е най-добре за всички в тази ситуация. И това много работи. И това си го казваме след среща. Като не среща, казвам, добре, нека сега от тук нататък да се случи това, което ще е най-добре за всички. Пробвайте го. Сега тече 6-месечната академия за търговци на Българска образователна кибернетика, в която ние преподаваме наши търговци. И по време на старта, той е двуседмичен, на живо е старта, след това преминава 5 месеца и по дистанционно обучение. Това го въведахме, имаше уникален резултат. Нали, хората направо много така им хареса, като там го направим малко по-разширено, т.е. като комплект от действия. Първо човек поема някакво вдишване преди среща. Това съм говорил с много видеа и на курса по търговски умения, нали, го коментираме много. Много е важно един търговец да поддържа добре биохимията си. Това е супер важно. Защото тя, ентусиазма е съответно до голяма степен е продукт на добрата биохимия, респективно депресията също е продукт на само на лошата биохимия. Това в нашия курс ще го научите много детайлно, ако решите да го пробвате. Линк в описанието. Който има нужда, може да ми пише на мен на 0898 79 80 15, да му изпратя програмата на курса да я разгледа. И вече ако прецени, ще го свържа с някой колега, да си говорят вече по-детайлно дали е подходящ този курс за него или не. Съответно, приятели, там какво правим? Да речем, вдишваш 3-4-5 пъти при срещата дълбоко. След това припомняш и целта на срещата. За какво отиваш на тази среща, разписваш си го. Виждаш го или го прочиташ го, на глас го казваш. След това казваш тая формула. Нека сега да се случи това, което ще бъде за максимално добро на всички. И звъниш. Или влизаш там в офис. Няма значение. И като излезеш по същия начин, вдишваш и си пак си казваш тая формула, нали, нека сега от тук нататък да случи това, което е най-добре за всички. Това са дребни неща, които, нали, много работят, защото както вече най-вероятно сте слушали, чели, говорили дори хора така нататък, ума работи с навици, мисълта е живототворна, т.е. това, което си мислим се случва. И най-добрият сценарий да вървим през живота успешно е да нямаме очакване. Това е най-добрият сценарий. Нали? Когато правим действията безусловно, без значение дали става въпрос за любов в нашите интимни отношения, дали става въпрос за професия, за разговор търговски. Нали? Безусловността, желанието да помогнеш на човека от среща, безусловно, това всъщност е най-добрата ситуация, в която един човек може да попадне и в частност един търговец може да попадне. И това е най-добрата основа за много добри търговски резултати. Просто не е лесно да се постигне и това са такива дребни тръкчета, които те може би няма те сами по себе си да ви направят търговец безусловно харесващ и обичаш клиентите си, но ще ви помогнат да почнете да настройвате мисълта си в тази посока, а вече как лека да продължите в тази посока, има си и други методи, има си начини. Отново нашия курс по търговски умения може да ви помогне в тази посока. То там, само за да го кажа, за да човек да разбере смисъла на безусловността в бизнеса и в професията, то е по-комплексно нещо. Трябва да разбера генерално как работи, нали, истинския бизнес, как работи икономиката, отношенията между хората. Нали, не става така с един курс или едно видео или един вебинар. Това е такъв по-дълъг процес. Обикновено отнема няколко години. Нали, постепенно човек да натрупа този обем знания и този обем, как да го кажа, то даже не са и знания, ами може би опит, нали, такъв, който да му помогне да схване как стоят нещата. Аз често ме питат как, нали, да имам добро разбиране в бизнеса, какво трябва да прочита. То има неща, естествено, които могат да се прочитат. Ние, освен това, имаме и курсове по, примерно, бизнес планиране, бизнес организиране, структуриране, по лидерско управление на екипи, по презентиране, нали, много неща, свързани с предприемачеството, обхващаме. Обаче, приятели,
Дори всички курсове запишете, нали, имаме и такива клиенти. Тук за 6 месеца ще ги изям, нали. Това е много рядко някой да ги изяде, нали, в кавички за 6 месеца нещата. Не защото интелектуално не може да се обхване тази информация, то може, просто няма време да се преработи. Защото то не е само да я знаеш, ти трябва да я разбираш. А това просто си отнема време. Нали? В живота някои неща просто си отнемат време. И човек, тук е много важно да разбере, че и търговец, ако иска да става, и бизнес, ако иска да прави, и въобще в някаква професия да се развие, въобще семейство, ако иска да има, въобще ако иска да е успешен човек, широкия смисъл на думата, в която и да е област на живота, има три неща, които на времето Пенчо Семов, великият индустриалец от Габрово, е извел и в които аз много вярвам, че са основата на качествения, успешен живот. Това са труд, любов и постоянство. И не става без любов. Казвам, защото много хора мисля, че труда и постоянство остави, не става добре. Трябва да се научим да обичаме хората. И да обичаме хората означава да обичаме всички хора. Не само тия, които ни харесват, но това е една много дълга тема. Ако влезете в системата на нашите курсове, там много я коментираме. И по един неочакван начин за повечето наши курсисти, нашите образователни продукти в сферата на предприемачеството не само, че им помагат наистина да разберат как се прави качествен бизнес или качествена кариера, или как работят финансите, не само им помагат реално да го направят, ами всъщност им помагат да станат по-добри хора и в другите аспекти на живота си. Сега звучи малко така, но е така. Който има съмнения, заповядайте, запишете се някои от нашите курсове и нали, ние сме честни хора, правим честни сделки. Ако не ви хареса, не ви свърши работа, до 30 дни след края на курса може да вземете 100% от парите без никакви уговорки. Така че атака до плана на победа. Това беше от мен, стана малко дълго видеото, но надявам се да е било полезно. Всичко добре, до скоро.